В България повече от 1 милион мъже живеят с корем, който застрашава здравето им. Така че, ако забележиш, че коремът ти започва да се издува, това е алармен сигнал, защото тази мазнина, която се натрупва около корема ти, не е обикновена мазнина. Това е висцерална мазнина. Тя прониква около жизнено важните ти органи, черния дроб, сърцето, червата и отделя възпалителни молекули в цялото ти тяло. Тези молекули нарушават функционирането на инсулина ти, което повишава нивото на кръвната ти захар и провокира диабет. А диабетът не е само лекарства. Това е да станеш зависим и да бъдеш тежест за жена си и децата си. Това е да рискуваш да загубиш крак и да видиш как продължителността на живота ти се съкращава. За щастие, това коремно колело е решението. То се насочва директно към коремната зона и ти помага да изгориш висцералната мазнина в корема ти. То е удобно и създадено, за да те съпровожда без болка, дори и да никога не си спортувал. Само с 10 минути на ден у дома, без фитнес зала или сложна диета, можеш да намалиш. Започни да виждаш промени. Освен това, ние ти подаряваме безплатно спортна бутилка и PDF книга, която ти обяснява стъпка по стъпка навиците, които трябва да възприемеш. Така че кликни на бутона "Купи" в долната част на това видео и направи поръчката си.